Не знам какво се случи току-що, но... Как? Какво се случи? Откъде да излезе въпроса? Хей, ти! Да, точно ти! Ако не искаш, това да се случи и на теб, да заседнеш в туалетна чиния и някой да ти направи огън под газа, искам да следеш долу и да приплеснеш лайк бутона, ей така, хатуш! Пат и, освен това, ако все още не си го направил, искам да се абонираш и да си пуснеш нотификациите от камбаната до subscribe бутона при плесния тежко, защото иначе може да се случи такова нещо. А да, и между другото имаме НЛО тук, така че е перфектно. О да, случват се странни неща в тази игра, признавам. Добре, разбирам туалетната, не разбирам защо гори. Явно съм ял много енчеляди и имам тежка огнена диария, обаче не разбирам какви са тези неща, които се въртят около мен. Явно има извънземни тук. Но знаете ли какво друго има? Горещи намаления в сайта на Озон. Получавайте ги, когато използвате промокод пакта и кликнете първият линк долу в описанието, като по този начин ми помагате доста. Така че мачкайте тест линкове и мачкайте тест намаления. Ой, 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 енчеладите излизат, ой, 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 бързо на туалетната, о, чакай, аз имам туалетна пред мен. Един зелен сок ще оправи всичко. Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният нормален ден в GTA Online, да. Сега ще излезем и ще ви покажа нещо много интересно. О, виждате как оставаме огнена смрад след нас. Сега, когато се отдалечихме от тук и нямаме горящи туалетни чинии и НЛО-та край нас, можем да започнем този епизод малко по-нормално. Днес, дами и господа, сме тук с една специална цел, именно да тренгуваме някои от колите, които ви показах в предният епизод. Не мисля, че е много добра идея да стоим на релсите по принцип, защото може да дойде някакъв влак и така от нищото и ще станем леко на пастетец. Много си отворя телефона и дойдем на Southern San Andreas Super Autos. В предният епизод тренгувахме с този чебурек, тази лада и стана брутална. Искахте да направим чист билд на тази кола и спокойно, това ще стане скоро, но няма да е този епизод. Този епизод мисля да тренгувам един от тези двата мустанга. Влак идва, какво ми казах? Просто ако бяхме на релсите, ще стане щоинг. Ето тук имаме този Vapid Dominator GTX и Vapid L. Това са двата мустанга, т.е. трябва да е от 65-та. Това също малко ми прилича и на GT500, така че може да предположим, че това ще е нещо като новия GT500, който ще излезе за тази година, по принцип. Но нека си поръчаме тази кола и с вас ще се видим след малко, когато тя дойде. Ето го влака! Може ли да се качим на влака? Чакай! Идвам, за града съм! Директно ни върна там откъде си дойдохме. Но сега ще направя една кратка рекламна пауза. Ще си вземем новият мустанг и с вас ще се видим в града. Между другото, ако все още не сте го направили, искам да слезете долу и да направите така хатуш пат! Да изпукате лайк бутона с силно положение, да го изпаткате, да го изплескате. Искам да струшите лайк бутона, ако искате още GTA. И сега, нека да се хвърлим ето тук така бум-бум-бум-бум-бум-бам-бум. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Влак. Здравей, влак. Може да се качим на влака? Между другото, това ще е супер яко, ако може да се качим на влака. Здравей, братко, машинисти. Само тук се катеря по твой от влак, спокойно, проблеми няма. Айде, към града, готов съм. Ето, това е мой човек, просто какво ви казах. Между другото, какви прости може да направим ето тук, докато се возим на този влак. Но доста ефективен гратис транспорт, а? Какво ще кажете? Чакай, чакай! Не, не, не! Бързо, бързо, ставай, ставай, ставай! Трябва да скачим, трябва да скачим, трябва да скачим. О! Добре, за малко да си изтървем влака, за малко да изтървем коня. Ето, перфектното място. Отиваме към града. Ето го, Dominator GTX. Само, че не съм сигурен дали това е кола, дали това е мустанг или видеокарта. Оп, ето го. Защо някой би ми паркирал колата така? В момента колата ни просто плаче някой да изхъргаса. Ле-ле-ле-ле, това нещо изглежда брутално. А, музика някаква... А-ам. Той мустанг изглежда брутално, особено в това оранжево. Но, нека му зададем малко енчелада, нека го изтестваме. Звукът е брутален. Просто дебел велосмак. Те смятам да стигне ето тук до плажата и после ще се върнем. Нека го закараме ето тук до плажата, тъй като смятам, че там ще има много, много красива гледка. Особено сега по зален слънце. Тази игра става супер красива. Това нещо между другото се усеща супер бавно. Не чак се свръх бавно, но доста бавно. Кой ми каза за колата? Майка, че е хубаво, така че. Да, нека го оставим. Просто може да видите
Колко красива гледка се отвори е тук. Това е някаква нояка класка. Не съм сигурен дали съм виждал тази кола преди в игра. Изглежда, че е доста интересно. Оп, ето още една. Дем, изглеждат яко. Малко приличат на Плимут Баракуда. Но ето тук сега ще се паркираме и така. Скамазно, хапуш. О, просто тази задница на този мустанг е перфектна. Изглежда много, много яко. И вижте просто самата гледка. Да, перфектно е. Да, тази кола изглежда доста яка, само че ме предснява малко самото управление, тъй като смятам, че само заради него тази кола няма да си струва. Също така, това е една от по-ефтините коли, струва 725 000, нали, по-ефтините. Но спрямо всичко останало, което са добавили последно време, тази кола е доста ефтина. Ой, тук щеш да станеш тоинг. Да, просто вижте колко е красива тази игра по това време. Но за 725 000, ако това няма добро управление, не мисля, че тази кола ще си заслужава. Оо! Долу го изстреляхме. Много, много тежко го изстреляхме. Но нека зададем малко енчета на този мустанг. И трябва да внимаваме малко, защото все пак има доста хора тук. Сме в мустанг, което по принцип не е добра комбинация. Ой, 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 братко мой. Ето това се случва на втората секунда, която един мустанг се опита да вдигне висока скорост. Просто някой тежко страда. Мустангнах. Не знам дали сте забелязвали, но просто при всеки кармит, при всяко събиране, винаги когато някой с мустанг започне да върти гуми или да вдига висока скорост, се случва ето това. Просто хора летят наляво и надясно, някакви лудници. Да. Мустангнахме тежко ето тук в случая. Не, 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 защо? Как ме видя, нали? Спях извън кръга ти, изрод нещастен. Сега трябва да се обаждаме на Лестърката. Лестърче, помагай, братко мой. Помагай по-бързо, брат. Смал ще почна. What? Защо? Защо не може да... Не. Защо се хвърляте пред колата ми? Не виждате ли, че съм с мустанг? Бягай! Чудесно, успяхме да избягаме. О, вижте тази игра. Вау! Вижте колко е красиво просто. И тук не говоря само за самата кола, въпреки че отпред малко сме много разцепени. Вижте просто самият залез. Но може да минем тук напряко? Естествено. През някакви ламарини минаваме. Няма проблеми. Това място тук не съм го виждал преди, между другото. Но нека влезем тук и да видим какви модификации може да направим по нашия Dominator GTX, по нашия добър стар мустанг. Между другото, принципът да започнем кефи все повече и повече. Но нека го поправим. Пум. И да започнем с бронята, която няма да сложим. Не, няма да сложим просто. Спирачки ще ги апгрейднем. Предната броня, нека видим какви предни брони имаме. Имаме някакъв сплитър в втори цвят. Карбонов сплитър. Стикер бомб сплитър. Не, това просто не си отива на тази кола. Ще сложим карбоновият сплитър. И двигател, да. Ще го... О, това е яка опция. Да, може да си направим ето този strut brace, който всъщност помага за твърдостта на самото шаси. Честно казано, фабричният ми харесва най-много, защото пише вапит на него. Да, нека го оставим. И да си апгрейднем двигателят на макс. Следващото нещо, което може да променим, са ауспусите. What? Това е доста интересна опция. Два централни ауспуха, които са гигантически просто. Не, смятам, че е много яка опция. Просто самите ауспуси са прекалено големи. What? Какви са те ауспуси? Rockstar! Ще оставим фабричните, защото другите изглеждат ужасно просто. Експлозиви, не смятам да слагам. Да, имаме Fender Flare. А? Какво е това? Някой може да ми обясни? Това е най-ужасната опция, която съм виждал някога. Вижте колко казано изглеждат тези оверфендери. Просто някакъв ужас. Предна решетка, нека видим какво става тук. Roadster Grill. Не смятам, че си подхожда много на тази кола. Добре, това е малко по-яка опция, само че е прекалено много. Какви са тези брони? Това не изглежда чак толкова зле всъщност. Кой е в черно?
Но не, ще се оставим в бръчната решетка, защото другите изглеждат просто ужасно. Та, преден капак, тук поне имаме много опции, надявам се да са хубави. Изчистен преден капак, окей, това не изглежда кой знае колко зле. Харесва ми до някъде. Карбони, някакъв въздухозаборник, свински. Ууу, това е яка опция. О да, това определено е яка опция. Тук имаме този капак в карбон. Този въздухозаборник, гигантическият, който прилича малко на въздухозаборника на GT500. Не ме кейф, кой знае колко. Имаме някакъв прозорец, от който да се гледаме двигателя. Това също не е лоша опция, но смятам, че фабричният капак, заедно с този изглеждат много яко. И ако този имаш някакви допълнителни вентилации, ще да бъде просто перфектно. Нека оставим фабричният капак за сега. Смятам, че той изглежда доста яко. И мъдгардове, защо? Защо са ни мъдгардове на тази кола? И то... Вау, това е адски грозна опция, между другото. Не, пропускам, тежко. Ще сложим СКМ-за табела. Може да направим карбонов, между другото. Да, това изглежда яко. Това не знам дали ми харесва, но сякаш изглежда малко по-яко. Затова нека да го сложим. И да пребоядисаме самата кола. Не, смятам, че е рано. Таван. Може да махнем... Не, това е тъпо. Защо ще махнем това раздвояване на тавана? Изглежда много яко. Някакви въздухозаборници. Не, това са ужасни опции. Да кого му хрумват подобни неща? Performance roof, secondary color roof, carbon roof. Нека сложим вместо тези vortex generatori, които са просто в цедът на колата. Изглеждат яко. И ако продадем това нещо, колко ще ни даде? 480 000! Не! Това е супер малко. What? Тук имаме сайдскъртове. Нека ви какви сайдскъртове имаме. Има ли нещо по-интересно? Нещо малко по-хубаве? What? Какво се случва в тази игра? Някой може да ми кажеш защо имаме такива опции? Това е трагично. Аз някакви сайдкикове, това го слагат по принцип на оффроуд колите. Нека си изберем тази чистата карбонова опция. И, спойлери, нека видим какви имаме. Някакви гигантски крила, естествено. Някакъв малко по-преборен спойлер. О, това между другото изглежда окей. Суан спойлер, който... Не... То суан спойлер по принцип не трябва да е толкова нисък. Особено не трябва да е на две нива. А! Всъщност, чакайте, имаме някакви спойлери на самият покрив. Знаете ли какво? Това изглежда яко. Това изглежда яко. Да, това изглежда яко. Все още нямам идея какви са тези неща, които са отпред. Как успяхме да пропуснем нещо подобно? Вижте този шаси маунт спойлер просто. Вау. Вау. Това е просто кралят на спойлерите. Това е кралят на пейките. Вижте за какво става въпрос. Но смятам да пропусна, ще се оставим ето този спойлер, тъй като искам някакъв малко по-чист билд. Ще снижим тази кола на макс. Вижте колко яка изглежда по този начин. Ще си апгрейдим трансмисията. Имаме ли турбо между другото? Турбото трябва да е по-надолу. Бум. 50 000 за турбине. Мачки, тази турбина е положението. Джанти. Нека видим какви джанти може да сложим. Примерно ето тук на спорт. Дали ще има нещо интересно? О, това са яки джанти. Нека видим как ще изглеждат в някакъв малко по-различен цвят. Нека ги оставим черни. Вижте това карбоново черно. Особено отпред изглежда много, много яко. Ха, започна да се колебая за самия цвят. И тук имаш също така едно много яко червено. Ето това червено. Да, знаете ли какво? Боядисаме го в ето това червено. Бум. Окей, смятам, че нашата кола е готова. Затова нека излезем навън и да изтестваме напълно апгрейднатия мустанг. Вижте колко е яко времето. Леле, тази боя просто. Вижте колко злобно изглежда това нещо. Изобщо не съжалявам, че си избрахме някакъв такъв малко по-чист билд. И... Нека му дадем малко енчелада, просто вижте какъв бърнаут. С километри просто. Това нещо между другото започна да се усеща доста бързо. И нека видим как изглежда отвътре. Воу! Има различен интериор от всичко останало. Нека се паркираме тук. И да го разгледаме на спокойствие. Опуш. И трябва да направим и така, предполагам. Бам бум. Vehicle doors, нека отворим всички врати. Жлюп. Какъв е тоя багажник? Какъв е тоя багажник? Мисля, този тип коли трябва да има гигантски багажници просто. А тук? Какво може да сложим? Освен един куфар, едно джобче с евра. Нищо не може да сложим в тази кола.
Тук вътре е едно джобче за евро, поне има ли? Между другото, седалките са някакви интересни. Вижте колко са къси. What? Не знам как някой може да стои на такава седалка, без да получи някакви схващания. Просто седалките на мустанговиците не са удобни, хората се схващат, стъпват на педала на геста и просто блъскат хора. Но под капака това нещо изглежда брутално. Вижте самите хедъри, самите колектори. Вау, колко са шайни. И естествено някакъв филтър посрат. Сякаш това е двигател с карбуратори, но проблеми няма. Нека се качим в нашия мустанг и да потеглям на някъде. Хапуш! Нямаме задни седалки. Добре, някой може да ми обясни тогава къде по дяволите е отишло цялото ни пространство за багаж? Вау! О, всъщност докато сме се паркирали тук, нека изваряме едно заглушено оръжие, така. Хапуш! Аха, ти имаш заглушител, чудесно. И да видим как ще изглежда това нещо с малка доза стенс. Да, така смятам, че изглежда още по-добре, но... Ей, стенса преди това също беше толкова добър. Как това ми унищожи колата? Как това ми унищожи колата, игра? Ти сериозна ли си? Вау! Ой! Изрод нещастен! Блъсни се в билборда, бе! Да, бе! Взриви се, бе! Изрод! Ааа, мраз такива изроди. Та, леко! Леко! Само да не става тук боеве. Някои от вас питаха как си спирам чата и разни работи, но преди да ви покажа, нека се пуснем на пасив мод. Да, ще бъдем тежки пулсите, защото тук има някакви изроди, които не взривяват. Ще дойде тук на settings и всичко става от дисплей. Просто пускате всичко ето тук на off и сте готови. Но не знам къде да се изключа чата, защото в момента има диви руснаци, има сука блият и един ахуй. Как става това? Мисъл, леко се чукнахме и край просто. Мустанга ни стана на пюре. Просто тази кола е перфектна. Чувате просто някакви картечници работи се случват ето тук. Но нека си покараме нашият мустанг, тъй като ми се струва, че след всички тези подобрения това нещо би трябвало да се управлява малко по-добре. И да, сега ще малко по-директно. Нека с демен челядовица. Трябва да внимаваме все пак защо сме в мустанг и да не мустангваме, защото ще отидем директно в морето. Ой, ой, ой. Кранове, някакви лудници се случват тук. О, това беше толкова близо. Това беше толкова, толкова близо. Вижте, в момента сме точно на ръбът. Майко. Само да не взема да ни гръм над гумите, защото не сме с апгрейдните гуми и ще стане щоинг. Добре, ето вече сме тук в каньоните и може да дадем малко енчеляда на нашия мустанг. За това, което забелязах, докато керах до тук, е, че тази кола е тромава. Да, това наистина се усеща като супер, супер тежка кола и не е много окей в тесните завои. Но примерно ето тези дългите завои са перфектни за нея. Защото се е някаква лодка, някакъв кораб. Все пак е мустанг. Имаш горе добро управление и просто си заслужава като цяло. Начинът по който изглежда е голям плюс според мен. Също така и звучи доста яко, но не хвърля чак толкова много огън, колкото ми се искаше. Розов динозавър! Какъв е той динозавър? What? А! Трябва да заредим тук с малко щоинговици, стики бомни раути. И знаете ли какво? Сега ще изпробваме нещо. Е така. Щоинг? Да, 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 бегай, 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 бегай оттам. Е, очаках да изстреляме. Хапуш. Хапуш. Айде, три експлозива и... Все пак ми е интересно дали това нещо може да го катапултираме, така че сложим някои стики бомба. Ето тук така, бам. Ето. Пет стики бомба. Експлозии. След 3, 2, 1. Някаква експлозивна диария имаше тук динозавъра. Време е да изтестваме и оффроуд способностите на този мустанг, защото полицията ни гони. Някакви каравани, хората се чуят какво става. Бягай! Гъзим хора! Оооо, мале! Откинахме караваната. Но всички нови коли, които са добавили, са задвижвани на всички колела, което ги прави по-стабилни, но пък много по-скучни за каране, тъй като не може да дрифтим, не може да правим някакви шмекери. Е така. Тази гледка е просто перфектна. Нека слезем долу и да видим какво има там. Оооо!
Тук ще има някаква свинска засилка просто. Ето, перфектно място за донати. Това просто е някаква лудница. Тази кола е брутална. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Нека скрият в тези гърмялки тук. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, може да изплескате така силно положение лайк бутона. Хадуш! Също може да направите и на камбанката до subscribe бутона. Ако все още не сте се абонирали, какво правите? Абонирайте се сега, безплатно е. И няма да изпускате нито един от новите ми клипове. Полицията идва, така че време да се умитаме, ако не ме видите известно време, знаете защо. Но благодаря ви, че гледахте и за вашите сили следващия път за още епизоди. Ой, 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 ой.